Тъй като съм дърт и съм видял какво ли няма в областта на техниката, но завършил и техническо университет на времето, въпреки че само кратко време се занимавам с такива работи, няколко години. Какво си намерих, което ще е интересно на малото поколение, нещо, което съм работил доста с него и пред очите ми се минаха хиляди неща, което също е интересно и е интересното в развитието на науката като цяло. Всъщност ето на. Това е дискета. Ето я. Тук е описано какво не трябва да се прави. Да се вади, да се пипа вътре. Магнит. Температура и тъната. За някакъв страхотен кеф тя си дойде с някакво описание. Не с някакво описание, с описание. Което, разбира се, знам аз. Това си игри. Пише 80-та, защото 1 януари 80-та също беше като не настроиш часовника. Това е на DOS-а ти излиза 1 януари 80-та година. Първата дата на компютъра. Но всъщност ето има игри, които са от 85-та година, 86-та, 84-та, така че най-вероятно тази дискета е някъде там от 84-та-5-та година. Играл съм се на тези игри. Вижте, те са executable, директно се стартират. Както виждате в байтове. Тоест 103 килобайта, 18 килобайта и така нататък. Доста малки. И какво има? Тетрис, Соникс, Popcorn, това са различни игри, Moonbugs и са описани. Това е също една директория. Директория А, така се наричаха на времето устройствата, които бяха с дискети А. После Б бяха малките дискетки, сте ги виждали. 1,2 мегабайта и 720 килобита. Тия бяха 256 и 512 и 1,2 имаше от тях. Като тия малките ги от двете страни ги записвах. Тези дискети ги записахме от двете страни, сега ще ви покажа, че е много интересно. Малките дискети 720 и 1,44, които ви казвам, които бяха в Б устройство. Це вече са дисковете, твърдите дискове, така са нумерирани. С е Д и нагоре, също там идват тези номерации, ако се мисля буквени означения, ако се питат откъде. Ето на тази дискета, ето я. Ето това тук, прозорче, всъщност. Когато е отворено, може да се записва върху нея. Върху ето това. Както виждате, той е като една лента на касетките на времето. И фактически, като видяхме такива с метален обков, знаехме, че е double density, т.е. можеше да записваме от двете страни. Какво правихме? Ето от другата страна, точно на същото разстояние, се отрязва същото прозорче и дискетата се обръща и се форматира и от другата страна. И всъщност имаш двустранна дискета. Те се продаваха едностранни. Те се казва сиромях човек, живи. Също се я режахме и се я ползвахме от двете страни. И така, и си записвахме и беше едно романтично време. Това е дискета. Буташе се в компютъра и всъщност такива дискети още на правец 8.6, на тия Apple 2, които се ползваха. Шуми, защото това се върти с някаква скорост. И смятате вътре как, защото той е като едно джобче, как се мандахерца и шумотеви, но пък като шуми и не стържа, значи че се чете и като не цикли. На времето така, сега нямаше SSD-та и слушахме. И като се чуе за цикляне, изтръпва, защото се чуеш дали няма бад сектори, т.е. да се повреди от диска по някаква причина, да е влязла вътре мърсотия, да е траснало. На времето твърдите дискове на компютрите, които бяха 16-битовите, трябваше да паркираме главите, защото ако спре изведнъж тока, както се въртяха с огромна скорост главите, падаха върху диска
по-старите твърди дискове и надираха. Смятай, докато се върти дерей вътре. И трябва да го фърляш. После се появиха дисковете с автопарк. А след това вече не питахме за това, защото то си беше нормално. Сега вече SSD-та други проблеми има. Та, ако ви е интересна тази тема, мога да я развивам. Такива стари неща, свързани с опита ми в старите компютри, ама логички става просто юзърски опит. Айде, бай, а това си го запазя.